Здравейте! В навечерието сме на 22 септември, денят на българската независимост. На този ден през 1908 година България завинаги се превръща в независима държава със собствена политика и място в международните отношения. Този акт е един от малкото в нашата нова история, когато има пълно единство между народ, политическа класа и държавен глава. През последните години тълкуването на значимите събития от историята ни неминуемо включва темата за участието на великите сили и логичният въпрос е доколко на тях дължим успехите си и доколко на самите себе си. Рядко обаче говорим за волята на българите в края на 19 и началото на 20 век. Тази воля, която зарежда с ентусиазъм и дава аргументи на управленския елит за изпълнение на всички дела, които са свързани с националния интерес. Стремежът на хората към национална независимост е изцяло ценностно ориентиран. Населението, основната част от което живее в селата и се занимава с земеделие, инстинктивно разбира, че гарантирането на суверенитета на страната е базово условие, за да бъдем равни на европейските народи. Да можем да влизаме в договорни и съюзни отношения с тях и по този начин да продължаваме да отстояваме позициите си и реализираме интересите си. Историческото и съвременното разбиране за независимост е еднакво и различно. Той е в основата на темата на днешното ни предаване. Останете с нас, започваме! В студиото вече са историците Наум Кайчев и Светослав Живков. Добре дошли, господа! Добре дошли на вас и на всички зрители на военния телевизионен канал. Ще говорим за българската независимост от 1908 година на 22 септември, но също така и за разбирането за самото понятие независимост, тогавашното историческото разбиране и сегашното съвременното. Да започнем обаче с вашето тълкуване на самия акт на независимостта, господин Живков. Сега, на 22 септември това знаково събитие всъщност така слага един край на един процес по придобиването на тази българска независимост. Т.е. с обявяването на тази независимост реално се сбъдва така една мечта в българското общество. Една идея, по която поне две поколения българи работят след освобождението. Ако започнем още с Съединението, времето на Стамболов, после на Стоилов също така, първите години на 20 век. Мислите ли, че по този начин приключва един исторически процес, чието начало е поставено с освобождението или дори по-рано с извоюването на независима българска църква? Да, тук може всъщност да почнем още от времето на църковната борба, тъй като в края на краищата тази църковна борба от времето на Възраждането има безспорно и своя политически контекст. В случая важно е да кажем, че към 1908 година, към тази дата, българският политически елит има достатъчно смелост и самочувствие да декларира тази българска зависимост, която между другото е постигната до голяма степен и в годините по-рано. Да отбележим, че това е свързано с понятието за разбиране за независимост и с системата на държави, такива каквито са съществували на нашия полуостров на Балканския през 19 век, а именно, че през това време независимите държави са били изключение. Независима държава е била само Османската империя и само формално Гърция. И вече много постепенно и с много усилия нашите съседи Сърбия и Румъния успяват да постигнат след много десетилетно автономно съществуване своята независимост, респективно след Берлинския конгрес през 1978 и 1980. Тоест ние следваме един път, който е до някъде е отъпкан от нашите съседи Сърбия и Румъния. Но въпреки това на мен ми се струва, че дълго време Деня на независимостта някакси беше подценяван. Вие имате ли такова усещане, доцент Кайчев? Разбира се, в миналото не се обръщаше много внимание на тази промяна в държавно-политическия статут на княжество България, всъщност превръщането му и в царство България. Това е именно другия момент, че по това време е било много важна и чисто протоколната, формалната страна, тъй като тя не е била само формалност, тя е отразявала и същностни
политически процеси на международната дипломатическа сцена. Добре, но причините за това бяха конюнктурни в края на краищата, тъй като независимостта е свързана с фигурата на Фердинанд, с въобще политическата система в България в тези години. Във времето на комунистическия режим нямаше как такова хубаво нещо да се случи и да бъде признато. Сега за фигурата на Фердинанд неизбежно ще говорим в този разговор. Все пак той е българския държавен глава по време на акта на Съединението. Преди това обаче бих искал да поразсъждаваме върху въпроса било ли е неизбежно това стигане до независимост? Така или иначе в този период, това е началото на 20 век, националната държава се утвърждава. Това е времето, което принадлежи на нея всъщност, нали така? Да, разбира се, както каза и колегата Кайчев, ние се движим по един утъпкан път. В известен смисъл по-бързо се придвижваме, това може би е заради нашето закъснение в края на краищата. Не може да съществува една държава като васална на Османската империя на друга държава. По това време това е било не само формален белег, но и показател, че тази държава не е много сериозна в своите амбиции. А по това време княжество България, което става царство вече, е много сериозна в своите намерения да постигне национално обединение. И погледите, разбира се, са насочени преди всичко на юг и югозапад към териториите на Македония и Одринска Тракия. И в този смисъл ми се вижда, че това време е по-скоро един процес, който трае до Балканските и всъщност до Първата световна война, когато се получава този крах, наречен Първа и Втора национална катастрофа и всъщност не се постига това обединение. В този смисъл целият процес на тогавашната ни история има своята логическа последователност и да кажем тези сражения, 100 годишнини, които отбелязваме сега за Каймакчалангу. Да, за драматичните събития, свързани и с боевете на Каймакчалан и Тутраканската операция на север. Те всичките се случвали точно преди 100 години, септември 1916 година и са все взаимосвързани и с този ден, чието отбелязваме, който ще отбележим утре фактически, денят на нашата независимост. Така, през 22 септември 1908 година акта на независимостта е факт. Но какво прави българската политическа класа от тази дата нататък, за да утвърждава тая независимост? Имате ли всеки един от вас конкретни исторически факти, които бихте могли да назовете в отговор на такъв въпрос? Българската дипломация изключително успешно успява да подсигури, така да се каже, утвърждаването на независимостта, тъй като самия акт на обявяването, той безспорно изисква и смелост и така нататък, но в края на краищата те първа предстои в следващите месеци утвърждаването на тази независимост. И тук трябва да признаем, че българският политически елит има изключително голям позитив в това отношение, тъй като той успява да постигне това утвърждаване първо безкръвно и с практически без никакви сериозни, включително и финансови разходи, да го кажа. Но пък... И с много добра дипломация и лавиране между силните на деня, между двата големи блока по това време, съответно Антантата от една страна и централните сили от друга. Първо с Австро-Унгария, с Антантата. Може би нека да припомним, че на следващия ден след обявяването на нашата независимост, Босна и Херцеговина прокламира официалното присъединяване, анексията на... Австро-Унгария прокламира официалното присъединяване, анексията на Босна и Херцеговина, буквално на следващия ден. Тогава има и едно прокламиране на независимост на остров Крит, което също помага. И след това нашата дипломация пък търси и другата сила. Сега, съответно, Русия помага за нашето утвърждаване, за постигането на тази независимост. Сега това, което правите като исторически разказ, е много интересно. То поражда и доста въпроси, които аз се опитам така да обобщя в един. Постигането на независимост в такъв случай е резултат от какво е? От това, за което говорихме с господин Живков преди малко, процес, който е започнал от времето на борбите за църковна независимост, е един процес, който се развива на по-високо ниво. Като взимам пак, подчертавам повод от вашите примери. Австро-Унгария, Босна и Херцеговина, Крит. Процесите са взаимосвързани. Както нашата църковна независимост е дело на българския народ, така и тя е постигната благодарение на добра дипломация и на добри постижения с великите сили. Само тук отбелязвахме съвсем наскоро 200 годишната и продължавам да отбелязваме на екзархантин първи. Е безспорно, че за да се стигне до
фермана за българската екзархия. Това не е дело само на султан Абдул-Азиз по това време, но то е дело на това, че и великите сили по това време, Франция и Англия първо, а след това и Русия, са съгласни с това българския народ да има своя екзархия. Така че тук паралелите с 1908 година са доста ясни. Да. Нека да кажем, че и момента 1908 година е изключително подходящ. Какъв смисъл? В смисъл, първо имаме в известен степен синхрон с Австро-Унгария. От друга страна имаме нежелание на двата блока към този момент да воюват, тъй като все още не са готови да воюват. И това именно въздържа Османската империя от някакви по, така да кажем, радикални действия. Всички съветват Турция да мирува тогава. Самата Турция е в един много преходен период. При малко доцент Кайчев говори за умението на тогавашната ни дипломация да лавира. Това ли е нещото, което тя най-добре е можела да прави в този период? В конкретния случай, безспорно и да, имаме страхотен успех. Значи, когато се налага премиера Малинов подрънква оръжие, включително заплашва с въоръжена акция, когато се налага се правят някакви нали, реверанси и съответно пролета на 909 година имаме утвърдена независимост. Анонсирах преди малко, че не можем да не поговорим и за държавния глава Фердинанд по това време. Една доста спорна личност в българската история. От една страна човек, който с своя документ утвърждава независимостта. Това става в Велико Търново. От друга страна, стана дума и за Каймак Чалан преди малко. Много ваши колеги историци смятат, че той носи вина за хилядите жертви там. Знаете ли, аз ще се опитам малко да смена на насоката. Обикновено, както успехите, така и неуспехите, чисто може би и подсъзнателно, ние ги свързваме с дадената конкретна фигура. Фердинанд е държавен глава, безспорно има роля както в успехите в случая на независимостта, така и в провалите. Може би най-голямата му грешка всъщност е 16 юни 13-та година. Но в края на краищата България по това време се управлява... Само да уточните какво се случва тогава, тъй като... На 16 юни 13-та година цар Фердинанд издава една устна заповед част от българската армия да нападне сръбските и гръцки позиции в Македония, с което започва фактически междусъюзническата война. Т.е. даваме повод на нашите бивши съюзници да започнат действия срещу нас. Но по принцип в тези години България е конституционна монархия и управлява отговорното правителство. А големия принос, безспорно Фердинанд има принос тук, но големия принос според мен е на правителство на Малинов и на Демократическата партия. И ако погледнем малко по-в детайли всъщност, откъде тръгва инициативата за обявяването на независимост, тя не тръгва от самия Фердинанд. Тя тръгва от българския така, представител. Така, уточних, че със своя манифест той всъщност се потвърждава. Да, манифестът всъщност той е, даравно е също и той е дори писан от министрите. Все пак в условията на тогавашната политическа система безспорно е било, че монархът, в случая Фердинанд, е имал върховната арбитрираща роля и тази система на личния режим не случайно съществува като определение, т.е. големите въпроси в крайна сметка са опирали до двореца, но академик Марков има една фраза, че ако управлението му е завършило при 25 годишната някъде 1911 година, той щял да си отиде като най-бляскав и най-успешният монарх в българската история, държавен глава. Но за съжаление тези войни и големите грешки, които се дължат и на него по време на Балканските и на Първата световна война, обръща историческата оценка за тази личност. Така или иначе, е той е бил на престола до 1918 година и си отива като доста противоречива личност, т.е. нали, отива си в смисъл на абдикира. И любопитно ми е да ми кажете според вас това какво се дължи, на начина по който тече политическия процес тогава или по-скоро на някакви особености на неговата личност, на неговия характер? И поради двете причини, т.е. нормално е в условията на една многопартийна система да се получи така, че много неща в крайна сметка зависят от двореца. Такава е картината и в Румъния по това време, до известна степен, по-малка степен и в Гърция, така че ролята на монарха е имала своята роля. Разбира се, и той самия като личност не е бягал от властта,
Така че има своята... Не е имало силни партии в, нито в България, предполагам и в Румъния. Аз не съм там много запознат с румънския случай, но когато имаш партии, които нито една от тях не, към този момент не е особено влиятелна, няма сериозна така социална база в обществото, при това положение Фердинанд доста ефективно от негова гледна точка е манипулирал партиите и техните взаимоотношения и оттам идва този така наречен личен режим. Но пак казвам, до голяма степен Фердинанд е нарочен за виновни последствия, тъй като българският политически елит трябва да се оправдае по някакъв начин за грешките си след така във времето на войните. Все пак обективно погледнато, началото на 20 век до Балканските войни е един от най-успешните периоди в развитието на България. По това, тази оценка няма някакъв особен спор. По това дори вие двамата сте единомишленици, казвате. Не сме толкова. Но за да приключим въпроса за Фердинанд, бих искал да кажем още няколко думи за лавирането, защото преди малко така и по темата за това, че то е било полезно във външната политика, бяхте единомишленици, но пък говорейки за лавирането, което Фердинанд е правил вътре в страната, между партиите, там каква оценка бихте дали на този тип подход? Много е сложен въпрос. Значи всички казват, т.е. всички не, но най-лесно е да се каже, Фердинанд потискал партиите, манипулирал ги и така нататък. Но има и един друг момент. Каква е била алтернативата? При липса на така гражданско общество в страната, лично за мен алтернативата е била авторитарна диктатура на някой партиен водач. Било Стамболов, било някой друг. До голяма степен с тези маневри, които прави Фердинанд, с чести смени на правителства, всъщност те не са толкова и чести на фона на останалата част от Европа, Южна Европа говорим, до известна степен това резултира в това, че поне до 12-та година, даже не до 12-та, всъщност до 1920-та година, в България така и не се установява някаква авторитарна диктатура. Така, от типа, в които в последствие ще се установи. С други думи, политическата система не търпи празни пространства и в случая те се уплътняват от държавния глава. Да, точно така се е получило фактически. Мисля, че доктор Живков много точно представи условията, поради които се стига до това. Така. Сега, вие, тъй като сте по-тесен специалист по балканска история, нали така, имате и дипломатически опит, бил сте на дипломатическа работа в Македония. Нали съм прав? В Република Македония. В Република Македония. Ами ако се опитаме да направим някакво сравнение, казахте преди малко кой е най-успешният период от това време за развитието на България, ако се опитаме да направим някакво сравнение с другите значими балкански държави, тук стана дума вече за Румъния, за Сърбия, за Гърция, къде сме? Къде сме в този период, в този исторически период, ние българите, доцент Кайчев? Ако говорим за началото на 20 век, то сме редом с тези държави. Ние, както споменах, чисто формално ставаме много по-късно независими, но и по-късно се освобождаваме, знаете. Но тук е успеха на българската държава по това време, че за относително кратко време успява не само да настигне, но и в някои отношения да догони своите съседи, които имат многогодишно съществуване, да кажем, в областта и на просветата, българите са много по-просветени и много по-образовани като масова грамотност, отколкото съседите сърби или румънци, да кажем. Дори и в кралство Гърция има по-ниски степени на грамотност. Но основата по това време, разбира се, е било армията и тук България много ускорено успява да изгради една доста сериозна армия, но и нашите съседи се развият по аналогичен път и виждаме, че 1912 година и кралство Сърбия, и кралство Гърция изваждат ни доста сериозни сили, които се представят доста сериозно на бойното поле. Да, не забравяме и гръцката флота, и нейния принос за балканските войни, но това са малко по-странични теми. Да, то темата за флота, когато говорим за Гърция, и сега е актуален. За състоянието, в което се намира страната, има доста добре развит флот, доколкото аз знам. Това е нормално за една морска държава. Да. За една морска държава е нормално. Една трета е да. Острови. Така е. Така е. Добре, това, дето казвате, че развитието ни от началото на 20 век на основните балкански държави е аналогично, това по някакъв начин вероятно ни прави свързани. Без съмнение имаме общи цели
и взаимозависимости, тъй като сме разположени на сходни територии. Но по това време все пак така, стопанската обвързаност е била относително по-малко, отколкото е в... Сега, тази обвързаност пренесена ли е и в днешно време? Как виждате нещата в този аспект? Бих казал, че днес светът е много по-взаимообвързан, тоест и на ниво стопанство, и на ниво политически взаимовръзки нещата са доста различни. И тук може би ще се изкушите да запитате какво означава независимост тогава, какво означава независимост днес. Има много общи неща, т.е. формалната независимост продължава да съществува и тя не е само формална, тя понякога е фактическа, да кажем, тази известна Виенска конвенция за дипломатически отношения, която регулира дипломатическите отношения между страните като основа, тя ги поставя на абсолютно равна основа, т.е. чисто протоколно. И най-малката страна Естония би трябвало да е равна на най-голямата, да кажем, Русия. Сега, аз съм напълно съгласен с това, което казвате. Отбелязах и в анонса, че независимостта в исторически план, като разбиране и разбирането за независимост, което имаме днес в модерни времена, е едновременно и еднакво и различно. Може би еднакво е в смисъл, че и тогава и сега то по някакъв начин е обвързано с... националната държава, но сега в условията на глобализация сигурно носи и допълнителни характеристики, господин Живков. Разбира се, значи в наше време дори да така да приемаме тази формално политическа страна на въпроса, но имаме и чисто социални и икономически процеси. Чисто икономически България и останалите балкански държави са много по-свързани с Европа, много по-малко самостоятелни от тази гледна точка, за добро или лошо. Самата социална структура на балканските държави е много различна от каквато е била в началото на 20 век. Да не говорим за други неща, като така вече до голяма степен липсата на граници, възможността човек свободно да пътува от една страна в друга, ако щете през смесените бракове и така нататък. И така нататък. И разбира се, тези транснационални организации като Европейския съюз, които... Значи ли това, че всъщност съвременната модерна държава е по-малко независима, но пък за сметка на това отделният човек е повече тук независим? Тук точно трябва да правим тази разлика държавен суверенитет, народен суверенитет. От гледна точка държавния суверенитет, днешните държави са много по-малко суверени, отколкото в миналото. И това за мен е обективен процес. Дали ще говорим за Европейския съюз, дали за някакъв друг съюз, имаме ООН все пак, което, макар и напоследък така доста критики да събира, то и Европейския съюз събира критики, но друга тема. Имаме военно-политически съюзи от така съвременните, в които не ги имало в миналото. Но вече остава въпрос за народния суверенитет, вече нещата изглеждат по съвсем друг начин. Добре, що се отнася обаче до държавния... Формите на взаимозависимост са съществували и в миналото. Никога една държава, особено относително малка, каквато или средна, каквато е България, никога не е била абсолютно независима, ако говорим чисто абстрактно и обективно. И тук е големия въпрос на нашето време е какво е бъдещето на националните държави и се вижда, че тези форми на обединение, които текат, не дават адекватен отговор и т.е. няма измислена по-добра форма на управление и на организиране на човешкото общество от националните държави до днешен. Така виждам като виждания на европейските граждани. Доколкото ви разбирам, вие сте привърженик на тази концепция за Европейския съюз като съюз на национални държави. Да, на практика там в националните столици гражданите могат да упражняват своето влияние и суверенитет. Виждате, че доста често в Брюксел институциите се оказват много далечни и трудно постижими. Как се отнася, господин Живков, държавния суверенитет с членство в Европейския съюз? Аз съм съгласен. Може ли да допълним членство? В голяма степен съм съгласен с доктор Кайчев. Факт е, че Европейския съюз не значи автоматически ликвидиране на националните държави, макар че има и подобни идеи, но последните години се видя, че може би те нямат основа. Но така или иначе, всъщност въпросът е на баланс. Националният суверенитет може да се реализира на ниво държава и поне до момента, както каза и колегата, това е най-ефикасния. Същината на нацията и на националната държава е част от това да бъдеш европеец.
Добре, но модела, който се опитваха някои среди да вкарат, да американизират Европа, трудно може да стане, тъй като тук нациите са прекалено нации с дълги традиции. В историческото развитие на... Ние няма как да станем просто някакви щати. На отделните държави на континента. Но пък на мен ми се струва, че съвременните модерни общества по отношение на разбирането за суверенитет, по отношение на разбирането за мястото на съответните държави, било то България, Великобритания, Германия или която и да било, в процеса на глобализацията въобще, дори тук може и да не говорим само за Европейския съюз, е много нестабилно. Примерно, знаете, че Великобритания влиза в Европейската икономическа общност през 73-та година. През 75-та се провежда един референдум за излизане, на който обаче гражданите предпочитат да останат. 80-те години обаче има едно социологическо проучване, което говори, че над 70% са за излизане. Случая от тази пролет едва ли е необходимо да го припомняме. Той е ясен в съзнанието на зрителите, предполагам, и до ден днешен. За какво говори всичко това? Извода очевидно е неустойчивост на самите общества. Вижте, нека да не преувеличаваме. Великобритания винаги, ако се фиксираме върху нея, винаги е имало така доста силни евроскептични настроения, включително и 70-те години. Там сега да не изложим точните числа на референдума от 70-те, но той минава с не голяма разлика. А и самия Европейски съюз също е търпи динамика и англичаните, британците... И референдума от този месец, да, юни, не мина с голяма разлика, да, но... А и друго нещо, Европейския съюз, както казват англичаните, когато ние влизахме в една международна организация, която беше различна от тази, която е сега. Ние не сме искали да влизаме в този Европейски съюз, който... Не, влязоха в общия пазар. Беше идеала на Великобритания. Той сега като че ли изглежда, че не обвързват сякаш излизането си от Европейския съюз с напускането на общия пазар. Нещо, което не знам доколко вече би трябвало да бъде възможно. Вече ще видим другите европейски държави, как ще реагират. Това е така най-ясният и разпознаваем пример. Иначе евроскептични настроения се засилват навсякъде, включително и в най-устойчивата европейска държава Германия, където на последните два регионални избора в Мекленбург, Предна Померания и Берлин, Алтернатива за Германия показва ръст. Не бих могъл да се съгласа с понятието евроскептицизъм в този смисъл. Това е по-скоро евророализъм или желание за един истински европейски съюз, а не такъв, който се опитва фактически да ни превърне в европейски съединени щати. Кое точно е желанието за такъв европейски съюз? Това, че има ръст на евроскептична партия в Германия? В смисъл такъв, че термина евроскептицизъм е доста не особено точен според мен. Би трябвало всичките тези движения са от доста различен порядък. Не можем под една шапка да слагаме най-различни движения, включително и Алтернатива за Германия. Да, да се надяваме, че има това и различни по-скоро сценарии, може в различни държави. Да има и оздравителна роля за общността като цяло. Да, другото, което е по принцип евроскептицизъм, като се каже, и се разбира антиевропейски съюз настроението, но това не е евроскептицизъм в истинския смисъл на думата антиевропа. Примерно в Великобритания антиевропейски съюз настроенията не означават това. Да, ами то, ако смисъл има много... с Марин Лю Пен, тя какво казва, че е против Европейския съюз, но за Европа? Сега, там има и други по-дълбоки социални фактори, които играят в Германия и в Франция. Ако Марин Лю Пен се обявява за излизане от Европейския съюз, той има далеч други движения в Европа, които са не само за запазването му, но и за неговото засилване на едни реални основи. Тук да, не искам да казвам, че Вишеградската четворка, че тези проблеми могат да се окажат и оздравителен характер за общността, да се надяваме, че ще бъде така. Такъв, идеята ми беше, че европейската сцена и политически движения, и европейска мисъл е много по-сложна и нюансирана, и в този смисъл една шапка на определяне на всичко това, което не е съгласно с еврофедерализма като евроскептицизъм, е прекалено упростенчество. Да, смисъл беше моята. Безспорно имате да основания за такива разсъждения. Остават ни борени секунди до края на нашия разговор. Бих искал да получа блиц коментар на всеки един от вас. Знаете, един депутат от Руската дума, Пьотър Толстой, наскоро говори за изкупуване на Черноморието, за изкупуване на цялата държава, и вече бившия посланник на Франция в България, Ксавие Люпер Дюкабан, пък каза, че не дължим нищо на Русия, нито освобождението, нито подтисничеството след 1944 година. Господин Живков.
Сега, господин Френски посланник каза по-точно, че съвременна Русия... Много ви моля коментар, наистина да е бит, тъй като не ни остава никакво време. По руския въпрос, значи проблемът тук е, че наистина една немалка част от политическите партии с влияние в България експлоатират русофилската карта, в резултат на което имаме това. Да, въпросът е и каква трябваше да бъде реакцията на България, тъй като аз поне не чух някой от така наречените националисти или патриоти да реагира. Имаше някакви леко срамежливи така изказвания, но така или иначе реакцията трябваше да бъде на дипломатическо ниво доста по-твърда. Що се отнася до изявлението на френския посланик, да, той в това отношение е прав. Днешна Русия нито ни е освободила, нито ни е анексирала, т.е. нито ни е окупирала на 9 септември. И определено трябва по-рационален подход. Така, трябва да има по-сериозна дипломатическа реакция на руския депутат. Аз сте съгласен с френския посланник. Вие, доцент Кайчев. Доколкото получих информация, имаше реакция от най-различни страни, от най-различни политически кръгове, включително и официална реакция и от най-високо място министър-председател, доколкото разбрахме, и Министерство на външните работи е направило съответните постъпки, така че българската дипломация и българската държава си е свършила работа. По това няма спор. Добре. Сега ви предлагам накратко да пожелаем заедно хубав празник на всички зрители утре и с това да приключим. И приятни почивини. Благодаря и честит ден на независимостта. Аз също ви пожелавам хубав празник на вас двамата и в професионален аспект като историци и чисто граждански, като хора с патриотични нагласи и истински българи. Беше ми приятно да водя този разговор с вас. Благодаря. До следващия път, когато се надявам отново да ни гостувате в това студио. Уважаеми зрители, сега следват реклами, а след тях ще видите репортаж от една конференция, свързана с външната политика на българската държава, на България, след включването ни в Европейския съюз. Останете с нас. Дипломати, политици и експерти по международни отношения разискват темите за бъдещето на Европейския съюз, отношенията с Русия и добросъседството в Европа. Дискусиите са част от кръгла маса под надслов българската външна политика след присъединяването към Европейския съюз. Организатори са Института по икономика и международни отношения и германската фондация Фридрих Еберт. Тя е част от инициативата на двете неправителствени организации на изток от Запада и на Запад от изтока, която вече се превръща в постоянен форум за обсъждане на външнополитически теми. Експертът по международни отношения, професор Здравко Попов, изрази опасенията си от състоянието на Европейския съюз. Жан-Клод Юнкер преди няколко дена признава, че Европейския съюз е в екзистенциална криза, че състоянието на съюза не е добро, че съюза има дефицит на Европа, че съюза не е стабилен, че твърде малко са областите, в които се постига общо съгласие, че съществува разнобой и противопоставяне между институциите на Европейския съюз и националните правителства и парламенти. Цитирам, сякаш вече почти не съществува пресечна точка между Европейския съюз и неговите национални столици. Никога преди не съм виждал такава разпокъсаност и толкова малко общност в нашия съюз. На първо място трябва да признаем, казва Юнкер, че в Европа имаме много нерешени проблеми и в това не може да има никакво съмнение. Признаците на криза в Европейския съюз са от различно естество и с различни проявления. Някои от тях са в сърцевината на общността, а други са регионално обусловени. Няма спор, че на границите на Европейския съюз е много напрегнато. При това както на източните граници, Украина, Русия, Кавказ, изобщо така нареченото постсъветско пространство, така и на южните ни граници, и Турция, Близкия изток, Северна Африка, така нареченото средиземноморско пространство. Тоест и в двете посоки, на където е насочена европейската политика на съседство, в нейното източно и южно направление, назовано още и политика на партньорство. Дори понякога сме склонни да казваме, че проблемите и кризите на съседството са причина за немалка част от вътрешните проблеми и кризи на самия Европейски съюз. Да вземем тероризма. Както се отбелязва от
статистиката от терористичните атентати в Мадрид през 2004 година до сега са извършени над 30 терористични нападения, над 600 души са загинали в тези атентати в Париж, Брюксел, включително Бургас, Ница и така нататък. Тероризмът е симптом на криза. Не само обаче на сферата на сигурност, което разбира се е безспорен факт и вниманието разбира се правилно е насачено към подобряването на тази сфера, но и косвен симптом на криза на интеграцията. Когато говорим за високата безработица и неимоверно нарасналото социално неравенство в Европа, дали това е симптом на криза само на социалната политика или по същия начин това състояние не говори за криза на интеграцията? Когато младежта се бунтува заради липса на жизнен хоризонт или когато средната класа се пролетаризира, не е ли това симптом за провал на европейския модел на бъдеще? Имаме ли достигната поне една пълноценна 100% обща политика на Европейския съюз? Да кажем по енергетика, или по земеделие, или по сигурност, или по външна политика, или по беженска политика. Много често въпросът дори не е просто до естествени различия, а до вътрешни противоборства, бих казал дори нацаквания между страните членки на Европейския съюз. Върху разминаването на интересите на страните членки и влиянието на променящото се съотношение на силите в световен мащаб, отразяващо се върху Европа, са въпросите разгледани в експозето на професор Динко Динков от УНСС. Уж през 70-те и 80-те години на миналия век беше разработена теорията за ролята на перцепциите в международните отношения, но в конкретните анализи нейните постижения не могат да намерят своето място. Кратко казано, събитията, свързани с разпадането на Съветския съюз и излизането на историческата сцена на нови държавни образования, останаха недобре осмислени. Една от дълбоките причини за превръщането на постсъветското пространство в арена на сблъсъци и опасни конфликти е заложена в дефицита на адекватни оценки за протичащите там процеси. В трудното преодоляване на стереотипите от времето на двуполюсния модел на международна система, в дълго отрупаните предубеждения, идеологеми, клишета и образи. Придържането към категоричното отношение към ценности и модели на развитие издигна препятствие пред вникване в сложния исторически преход. Допълнително напрежение внася разминаването между очаквания развой на събитията в бившия Съветски съюз и фактите. Това обуславя в много отношения превратно възприемане на случващото се в постсъветското пространство, както от народите на новите държави, така и от останалия свят. Затрудненията, пред които е изправена България, и политиката, с която би могла да си осигури стабилност в условията на изострената международна среда. В своя анализ на кръглата маса евродепутатът Георги Пирински представи една от националните гледни точки към наднационалните проблеми. Поначало, ако приемем за отправна точка представата за на изток от запада и на запад от изтока, можем да стигнем до две противоположни съждения. Едното е, че това пространство представлява един вид сива зона, като страните от нея неизбежно следва да имат периферен статут по отношение на центровете на световно влияние. Съществува обаче и обратното виждане, според което България се намира точно в сърцето на един от свързващите възли по протежението на уста Черно море, Тихия океан, като по такъв начин, заедно с съседните и страни, я превръща в жизнено важна връзка между издигащия се изток и ребалансиращия се запад. Естествено, това виждане не бива да води до нереалистични мегапредстави за роля в международните отношения, далеч надхвърлящи потенциала на страна като България. Нито би трябвало да означава увреждането на членството в Европейския съюз или в НАТО. По-скоро то изисква добре премислени инициативи и предложения за политика, които страната би могла да постави за обсъждане в рамките на своите съюзи и адресирани към съседните страни, които се градят върху задълбочаващи се търговски и инвестиционни магистрали и които целят да предложат рамка за градивното съчетаване на интересите вместо продължаващи сблъсъци и засилващи се съперничества. Днес България би могла да разгледа разработването на нова инициатива от този вид, този път фокусирана към Черно море,
като нов европейски макрорегион, следвайки вече съществуващите в Балтика, по Дунава и в Адриатическо-Юнийския регион. Поредица от взаимоизгодни последици биха могли да произтекат от подобно развитие. Стъпвайки на интересите на крайбрежните региони, граничещи с Черно море, за икономически напредък, включително и чрез развитието на синята икономика на морето, възможно е разгръщането на активно сътрудничество с подкрепа от Европейския съюз, което освен преките ползи, които би донесло, би могло също така да допринесе за намаляване на напреженията, които сега доминират в региона. Накрая, подобна нова регионална рамка би могла да предложи жизнено важно звено, свързващо Европа с новата свръхмагистрала на пътя на Куприната, разгръщаща се през континентална Азия в съответствие с трансформационни процеси от геополитически мащаб. Явно подобно амбициозно начинание изисква целенасочени съвместни усилия с партньори, споделящи такова виждане. Такъв партньор несъменно би следвало да бъде Румъния, като държава член на Европейския съюз с активна роля в насърчаването на черноморското икономическо сътрудничество. Друг пряко заинтересован и особено ценен партньор би могла да бъде Гърция. Следва също така в пълна степен да бъде използван и десетилетния опит на организацията Черноморско икономическо сътрудничество. При това възниква прозорец на възможности, който следва активно да бъде оползотворен. Това е предстоящото председателство на Съвета на Европейския съюз от страна на България през 2018 година и на Румъния година по-късно. Можем ли да правим дългосрочна политика на съседство, когато ние, субектът, се намираме в криза? Така че в някакъв смисъл на думата идеята ми е, че нашите политики, европейските политики за съседство носят по някакъв начин и кризата, която преживява самия Европейски съюз. Положението в Русия и има ли тя съществено влияние върху страните от постсъветското пространство, в това число и България, е темата, с която бившият дипломат в Москва Валентин Радомирски отбеляза българския принос в развитието на православните държави. Какво казва един от най-големите руски умове на 20 век, академик Дмитрий Лихачов? Ние, руснаците, принадлежим към европейската култура. Към нея ни е приобщило християнството. Заедно с него сме възприели главно чрез България и византийската култура. Ние сме създавали своя писменост, свои литературни жанрове, но помощ в това са ни оказвали донесените у нас български книги, български съчинения, утвърдилите се в България литературни жанрове, а най-главното – литературния език, който сме получили заедно с цялата българска култура. Този език е подхранвал руската литература в продължение на цяло хилядолетие. Църковно-славянски език, традиционно свързан с България, е този, който до второто десетилетие на 20 век всички руснаци са учили като деца. Езикът, на който са се молили, учили са се да разбират световните сюжети на европейската живопис, поезия, философска мисъл. Изглежда, подценихме националната и културна идентичност на народите, които по идея трябва да се интегрират. Тоест, историческите и разнообразни традиции и наративи, които стоят в историята на всеки един от нас. Прекалено много мислихме политикономически. Изобщо политикономистите някак си преобладаваха в интерпретацията си на интеграционните процеси и забулиха или в някак смисъл пренебрегнаха едни много важни неща, каквито са идентичността, културната традиция или националния суверенитет. Днес основното противоречие, вероятно, не го казвам аз просто, са го казали много хора, вече не е това идеологическо разделение между ляво и дясно, а изглежда е между национално и европейско или национално и наднационално, между национално и космополитно. Много често от дърветата не се виждаше гората. А тя, гората, се появи ясно пред всички нас след отхвърлянето на Конституцията на Европейския съюз през 2005 година от Франция и Холандия от референдумите, проведени в тези страни. Някак си не разбрахме този сигнал, не разбрахме този знак, че всъщност има криза на интеграцията, криза на бъдещето. И някак си го замазахме това нещо с така наречения Лисабонски договор.
Не бих отминал симптома на симптомите на криза на Европейския съюз, т.е. на кризата на интеграцията при явлението Брексит. Резултатите от референдума на 23 юни в Великобритания сякаш събудиха хората на континента от тяхната европейска дрямка. Каквито и обяснения да чухме от европолитици, политолози, журналисти, над всички тях, за гражданите на Европейския съюз, проехтя този път по-грамогласно, че Европа е във фундаментална криза. Не успяваме да се предпазим от външните проблеми, които навлизат в Европейския съюз и се развиват на негова територия. Анализите показват, че са нужни по-гъвкави политики и институции, способни да реагират в интерес на гражданите на общността. Изглежда, че експертите го осъзнават. Ред е на политиците.